Изборен диспут. Президентски избори 2011. Съгласно Изборния кодекс, купуването и продаването на гласове е престъпление. Здравейте от второ студио на Българското национално радио. Аз съм Цветелина Стоянова и вече сме във времето и територията на първия ни предизборен президентски диспут между кандидат-президентски двойки, пожелали да влязат в дебат по темата демографски проблеми на страната, българското гражданство, опрощаването на задължения, помилванията. Така встъпваме и в темата за правомощията на държавния глава и неговото вице. Идеите, концепциите на трима участници ще чуем във времето до 17. Всички регистрирани за участие в президентската надпревара имат право на равнопоставеност в националния ни ефир, а по днешната тема да влязат в полемика пожелаха само 3 от двойките. Освен в ефира и на честотите на Националното радио, може да следите дебата и през камерите във второ студио и през сайта на Българското национално радио www.bnr.bg. Представям участниците в поредността, определена чрез жребий от Централната избирателна комисия. Във второ студио е Николай Георгиев, кандидат за вице-президент с титуляр на президентската надпревара Алексей Петров. Те са издигнати от инициативен комитет. Николай Георгиев е роден през 1953 година, доктор на техническите науки, доцент, военен аташе на България във Франция от 2004 до 2007 година. Своите силни страни той определя в две насоки: военно-политическата и военно-икономическата. Завършил военно училище, военна академия и военен колеж във Франция, преподавател в военната академия, в момента работи в Българската академия на науките. В студиото ни е и господин Павел Чернев, кандидат за президент, издигнат от политическа партия За хората от народа. В неговата двойка за вице е издигната Анелия Делчева. Павел Чернев, роден през 1969 година, юрист, адвокат, работил е като стажант съдия, участвал в студентската стачка през 1990 година, активен участник и в други граждански инициативи, депутат в 40-то Народно събрание и като щриха Чернев е участвал и в снимките на игралния филм Мисия Лондон, поканен лично от режисьора Димитър Митовски. Третия участник в диспута ни днес е Красимир Каракачанов, кандидата за президент на политическа партия ВМРО Българско национално движение. За вице-президентския пост е номинирана дамата Даниела Симидчиева Димитрова. Красимир Каракачанов, роден в Русе през 1965-та, историк, депутат от 38-то и 40-то Народно събрание, автор на публикации по македонския въпрос, на книгата ВМРО 110 години борба. За себе си той казва: специалист съм по политическите взаимоотношения на балканските народи и в частност по македонската проблематика. Политически възгледи той определя като консервативни. А сега по темата демографските проблеми на страната, българското гражданство, опрощенията на задължения и помилването. С господата се разбрахме накратко те да представят своите встъпителни тези. След като ги чуем, ще влезем и в полемиката и размяната на мнения. Първи е господин Николай Георгиев. Заповядайте, господин Георгиев. Добър ден на вас и на вашите слушатели. Демографските проблеми на страната са изключително сериозни и те са известни на управляващите не от днес и не от вчера. Искам да напомня, че Българска академия на науките още през 2005 година разработи един сериозен труд, наречен демографско развитие на Република България. През 2006 година Консултативният съвет по национална сигурност се събра по този въпрос и общото решение и становище на Консултативния съвет по национална сигурност е, че се намираме в състояние на демографска криза и че преодоляването и следва да се превърне в първоначален национален приоритет. Тогавашният и сегашният президент на Република България Георги Първанов заяви, че съзнаваме, цитирам дословно, че става дума за демографска криза. Кризисните процеси, които години наред характеризират демографската ситуация в страната, вече са проблем на националната сигурност на България.
Но не е имало консултативен съвет при президента по тази тема все още. През същата година беше прията Национална стратегия за демографско развитие на България с хоризонт 2020 година и по мое мнение с това се изчерпиха ангажиментите на управляващите ни преди и сега политици към решаване на демографския проблем, който ескалира и вече учените говорят не за демографска криза, а за демографска катастрофа. Демографска криза, демографска катастрофа. Ескалира ли тази ситуация според господин Чернев? Вашите встъпителни думи по темата? Аз бих добавил, че ние сме вече в ситуация на демографски колапс и че пробойната в кораба е такава, че вече сме поставени пред ситуацията да нямаме кораб на държавата България поради липса на хора. Малките градчета на България загиват. Те се обезлюдяват. За селищата да не говорим. Реално обаче политики в последните 22 години в тази насока няма. Има добри пожелания, формирани от различни политически сили в различни моменти. Има настоявания на тези политически формации, които, уви, не се чуват от нито едно мнозинство до сега управляло България. Защо това е така, може много да говориме. Истината е, че за последните 22 години пред нас беше начертан един друг сияен път, една друга сияйна пътека. Сияйната пътека към Евросъюза, която се оказа, че ни доведе в едно нулево положение. Едно положение, в което нашите очаквания не се оправдаха, а същевременно ние сме в демографски колапс. За да се излезе от него, се иска политическа смелост и много сериозна социална политика. Казват господин Павел Чернев, че няма политики, но пък има статистика, господин Каракачанов, и тя всъщност е базата, върху която се правят изводи, но от тук насетне политиката каква трябва да бъде в тази посока? Аз също смятам, че демографската катастрофа, защото кризата беше до преди 10 на години, е най-сериозният проблем на България. И съм безкрайно учуден за това, че днеска на този дебат хората, които претендират, че били основни кандидати, ги няма. Хората, които управляват България в момента, кандидата на управляващата партия и кандидатите на партиите, които ни управляваха до момента. Тя ги няма. А това е големия проблем на България. Статистиката е простичка. За последните 10 години, от 2001 до 2011 година, когато се провеждаха преброяването, сме намалели с 600 000 човека. 600 000 българи по-малко. За 20 години, от 9 милиона население през 90-та година, в момента сме 7 милиона и 300 хиляди население, от които 5 милиона и 600 хиляди българи, 700 хиляди цигани и другите общности назад. Демографската катастрофа не се измерва само с това, че българите намаляваме, което е безспорен и тревожен факт. Измерва се с това, че младите, образованите хора напускат България. Всяка година между 30 и 40 хиляди млади хора, предимно с висше образование, напускат страната, защото тук няма условия за тяхното развитие. Проблема е в това, че и демографската криза, катастрофа се подпомага от няколко още отрицателни фактора, по които ние сме на първо място в Европа. Не говоря за Европейския съюз, в цяла Европа. Ние сме на първо място по детска смъртност. Разбира се, за съжаление сме на първо място и по най-ниска раждаемост. Ние сме на първо място по сърдечно-съдови заболявания. Ние като нация сме на първо място по инфаркти, инсулти. Тези първенства определено тези първенства, не са хубаво придружени с голямата емиграция от България, високата смъртност, водят до тази демографска катастрофа. Тя има много различни измерения. Тя не е само физическия брой на намаляването на населението. И аз това казах в началото. Очудващо е, че по най-сериозния въпрос пред българската нация, един въпрос, който според статистиките на ООН, ако щете дори на ЦРУ или на нашия статистически институт, след около 20 до 30 години населението на България ще бъде 5 милиона и половина, а ние българите в собствената си държава България ще бъдем застаряващо малцинство. Всичко това е тема номер едно за мен. 2006 година имаше консултативен съвет при президента по демографските въпроси. Мога да го кажа директно. Единствената партия, която присъстваше там, аз бях там в качеството на председател на парламентарната група, която предложи готова демографска програма, беше ВМРО. Президентът Първанов тогава ни похвали, каза, ето да, единствените, които са дошли с програма са ВМРО и какво от това? Вече 6 години нищо не последва. Нито тогавашното правителство, нито сегашното правителство
вземат каквито и да било мерки. Тук обаче момента да почнем да си задаваме и въпросите как президентската институция на практика може да оказва влияние и има ли лостове и механизми да влияе върху една демографска политика, при положение, че мерките, знаем, са приоритет на изпълнителната и на законодателната власт. Аз първо искам да се присъединя към това, което каза господин Каракачанов, като възмущение от това, че тези, които по статистика, по исторически дадености, говоря в близката ни история, които по текущо състояние са отговорни за тази демографска криза или колапс, независимо от израза, отсъстват от дебата, че няма дебат и по други важни въпроси, свързани с националните приоритети. Няма дебат по това дали не е време да смениме дневния ред на обществото и вместо магистрали да говорим за проблеми демографски, за икономически и други. Може би не само говорене. Да, значи първо трябва да говориме. Първо трябва да има дебат, след това да има решение, както стана на въпрос вече за решението на Консултативния съвет по национална сигурност, и след това трябва да има мониторинг по изпълнение на това решение. Аз не мога да си обясня какви са били причините на управляващите и тогава и сега. Президента да се включи в този мониторинг със свои лостове. Реплика на господин Каракачанов. Не реплика, аз просто мисля, че тук дебата тръгва в една ползотворна насока. По тази тема аз не виждам различия между нас. И така трябва да бъде по всички важни национални приоритети. Българските политици трябва да са единни, а не да са орел, рак и щука, което 20 години ни доведе в... Както става в Гърция, например. Така. Президентът има няколко правомощия, които може да използва. Първото вече беше споменато. Консултативният съвет по национална сигурност. Но не само да събереш партийните лидери, министър-председател и шефа на парламента и да си говорите общи приказки, да пиете кафе и да пушите цигари. Особено когато от различни партии. Без значение. Президентът е този, който трябва на този Конституционен съвет и може да излезе с конкретна програма и предложения, които да ги предложи на всички. Ако правителството не желая да вземе мерки, както настоящото правителство виждаме, че не желая да вземе мерки по демографската катастрофа, президента има правото на пряко обращение към нацията. И по медиите, и пред парламента. Ако и тогава правителството не вземе мерки, той може пакета от законодателни мерки да го предложи на референдум, да поиска свикването на референдум от Народното събрание. Аз мисля, че след 3 подобни инструмента, които има българския президент като институция, няма как нещата да не почнат да се случват. Стига той да бъде човек, който е с ясна визия по това, че цел номер 1 е да не изчезнем като нация, защото няма какво да се лъжеме. Ние говорим за България, гледам на повечето от кандидатите за президент, лозунгите са им България или нещо за България. За каква България говорим, като са 20-30 години в България няма да има българи. За да има България, трябва да има българи. Мандата на президента е по-кратък. Мандатът е по-кратък, но той може да сложи началото на една политика, която да бъде не конюнктурна, както е за съжаление по всеки един въпрос в България. Всяко ново правителство почва от начало във всяко едно отношение. Една политика, подобна и на европейски страни, подобна и на нашите съседи, която се слага началото и следващите 10, 15, 20 години, без значение дали правителството са леви, десни, бембени, червени и всякакви други, следват една политика, защото това е национален приоритет. Господин Чернев, вие като кандидат за президент имате ли своя визия в посоката демографска политика и излизане от тежката ситуация? Както вече казах, нужна е политическа смелост и казаното от господин Каракачанов точно илюстрира как би изглеждала една такава политическа смелост на президента. Наистина, възможностите на президентската институция обуславят тя да бъде политическия носител на такава една дейност, такава една политика по съхраняване на нацията, по възстановяване на нацията. И инициативата за референдум, и възможността за сериозно политическо говорене пред цялата нация са прерогатив на президентската институция. И на президента, който и да бъде той, ако той е национално отговорен президент, той трябва да постави, както в други държави, Русия, Гърция, специално за Русия говоря. Когато Путин стъпи в първия си мандат, той каза, наш приоритет са хората на Русия. Защото и Русия имаше и има демографски срив. Но политици, тук не светя на Путин, но един български президент, национално отговорен и с грижа по този въпрос, трябва точно това да направи. И да използва тези политически инструменти. Че трябва да се обърне цялата социална политика в държавата. Към момента за 22 години, ще го кажа в прав текст, може би на някои хора няма да им хареса,
от някаква излишна скромност или либералщина, ще го кажа в прав текст. За 22 години социалната система на държавата България на практика субсидира и поощрява циганската раждаемост. Какво имам предвид? В едно семейство, в което циганско семейство, 7, 8, 10 деца, социални помощи, помощи за самотни многодетни майки, енергийни помощи и така нататък. В едно 4-членно българско семейство, в което родителите вземат по 500 лева, което, съгласете се, не е нормална заплата, тя е ниска заплата, децата не получават детски надбавки, тъй като има доход над 240 лева. Доходен 350. Аз мисля, че България трябва да обърне модела. България трябва да поощрява интелигентната раждаемост, грамотната раждаемост, а не раждаемостта в гетата. Това е стратегия на Европа. Стратегия на Европа, именно, но в България няма никаква стратегия. Европа си има една стратегия, Азия си има друга стратегия, ние в България нямаме никаква стратегия. Господин Точно това, извинявам се, господин Георгиев. Точно тук е важно да се отбележи, че ние за 22 години привнасяхме етнически модел. Български етнически модел, който ние трябва сами да си изградиме и който си бяхме изградили до сега, ние го загубихме. Под угрозата да не би някой от Брюксел да ни се скара. И това доведе до тия двойни стандарти. И създаването на професия майка, професия родител. Наистина социална трябва да бъде първата стъпка и основата на политиката за противопоставяне на демографската катастрофа. Аз искам да добавя, че ние формално, както казах в началото, имаме една национална стратегия за демографско развитие до 2020 година и да добавя, че ежегодно се правят отчети заедно с правителствените отчети по нея. Ако погледнете обаче отчетите, вие ще видите, че в тях се събира всичко, което има някакво отношение или би могло да има отношение. Няма системен подход. И ролята на президента е, тъй като това е национална стратегия, той е представител на нацията и той е представител на всички български граждани, като вижда тези неща, че няма системна политика, формална стратегия, формално изпълнение само по въпросите на демографското развитие, да е коректив на управляващите, чрез свикване, било на съвета по национална сигурност, както вече стана въпрос, било чрез обращение, било чрез разговори, било чрез настояване за корекция на механизмите, така че тази стратегия да стане действаща и да доведе до решаване на проблемите. Говорим много за демографията. Мога да дам няколко, само да довърша по темата, защото е изключително важна. Мога да дам няколко конкретни предложения, които аз съм внасял, които съм ги внесъл и в Народното събрание. Между другото, преди повече от година ги изпратихме на сегашния премиер Борисов, не последва дори обаждане по телефона. Ето колко са загрижени управляващите от тази тема. Но какво предлагаме? Първо, всяко българско семейство, без изключение, да получава детски надбавки до 3 деца. От 3 деца нагоре, детски надбавки само за българските семейства, които имат завършено средно образование или учат висше образование. Стимулираме интелигентната раждаемост. След което децата от маргинализираните групи от гетата, които не посещават училище, социалните помощи на родителите им се отнемат. Ние не можем да продължаваме да стимулираме подобна безразборна раждаемост, защото правенето на деца не е удоволствие и не е за пари. Децата искат грижа и възпитание. Трето нещо, което е, не знам дали знаете, но може би част от слушателите не знаят. В България има над 240 000 семейства, които имат проблеми с различни форми на стерилитет. Ние предлагаме стерилитета да бъде лекуван във всичките му форми абсолютно безплатно. Това са 240 000 български семейства. Изчислете какво е по едно или по 2 деца. За да можем, действително, те проблемите са комплексни. След което, говорейки за демографската катастрофа, говорим за образованието на децата, за същите тези маргинални слоеве по гетата. Социалните помощи трябва да бъдат обвързвани с успеваемостта в училище, за преминаване от клас в клас, за усвояване на знания и на професия. Какво се получава? В гетата циганските семейства получават пълни социални помощи, макар че нанасят 1 лев социалния бюджет. Младите български семейства, в случая с младите майки, които ной ги подгони да връщат надбавки и им беше изчислило лихви, е сериозен проблем. Това е една несправедливост. И разбира се, има много други неща, които ние сме заложили в нашата демографска програма. Господин Каракачанов към момента разполага с 8 минути. Господин Чернев, по темата говорим за демографска политика, но част от тази политика вероятно и връщането на млади българи, които в момента не са в страната. Да, Това възможно ли е според вас? Това е напълно възможно и напълно в позицията на реалното и изпълнимото. Към казаното от господин Каракачанов, аз добавям една своя отдавнашна идея
за създаване на реален закон за защита на детето, който да не позволява дете да бъде отглеждано в неадекватни условия. Абсолютно. В условията на гетото, в условия доближаващи го до престъпност или възможност едно дете да бъде свождано към престъпни или други неморални действия. Що се отнася до големия проблем за българската имиграция и за вече съществуващи общности на българи извън страната, извън държавните граници. Говорим за милиони. Да. На практика. Също моя много стара идея и тя е залегнала като основна политическа позиция на партия за хората от народа е все по-активната работа с традиционните етнически български общности, останали зад границите исторически. Главно, естествено, на запад от нас, но интересно защо и как през последните десетилетия се пренебрегва връзката с етническите общности на север, намиращи се Румъния, Молдова и Украина. Господин Каракачанов, Благодаря. Истината е, че там имаме сериозни масиви от българи, етнически българи и работата с тях, възможността държавно гарантирано да се направи опит тези хора да бъдат поканени да се върнат в България. Това са традиционни земеделски общности. Няма ли да противопоставим българите в България с тези, които биха се върнали? Все пак трябва да има равнопоставеност, понеже казвате... Но аз мисля, че все пак трябва да има и политики в тази насока. И трябва да има спешно кръвопреливане на българския народ. Аз искам Ако сте завършили, искам да кажа мнението на екипа, в който сме обсъждали тези въпроси, че първо отношението на управляващите и преди особено сега към българите зад граница е било доста лицемерно. Кокетничене с цел търсене на някакви ефтини дивиденти, но не трайна политика. Доказателство е факта, че един приближен на новия месия беше му намерен пост, при цялото му уважение към личността на човека, като министър българите в чужбина, и когато по някакви други съображения той трябваше да напусне, този пост беше закрит. Искам да изкажа също убеждението си за това, че българите в чужбина не могат да бъдат накарани да се върнат, трябва да се създадат условия да се върнат. Предполагам, вие знаете и много наши слушатели, ваши слушатели, които имат близки зад границата, знаят, че съществува една огромна съвкупност от административни пречки, тъй като законите, значи ние сме нация, в която, както казахте, 1 милион или различно количество, да кажем, българи са емигрирали в чужбина. При такова голямо число от български граждани и емигранти, законово трябва да има някакви облегчения за тях, когато се изпълняват дадени процедури. Примерно изтичане срока на паспорта или получаване на българско гражданство или някакви процедури от този род. Не може един човек, който живее в една страна дълги години или може би завинаги, да е задължен в определения срок да си връща изтеклия паспорт и когато дойде на границата, има много такива познати с документ канадски, американски или друг, говори български и го глобяват за това, че паспорта му изтякал и така нататък. Господин Николай Георгиев направи логична връзка с следващата подтема в нашия диспут – българското гражданство. Аз съм само да кажа аз няколко думи по темата. Това, за което говорите вие за българите зад граница, ние сме го описали като част от демографската стратегия за преодоляване на демографската катастрофа. Българите зад граница са две категории. Едната категория, тя е около 3 милиона българи, предимно в Македония, в западните покрайнини, Украина, Молдова, Румъния. Това са българи, които по стечение на историческите обстоятелства и некадърността на българските правителства са останали извън пределите на България. Другата голяма маса, която е около 2 милиона, това са българите, които напуснаха България по икономически причини след 90-та година. Към едната категория, историческите български общности, трябва да се улесни даването на българско гражданство или зелени карти. Няма да има противопоставяне между българите, които бихме могли да заселиме. Между другото, това е практика. Дали всеки, който поиска, обаче трябва да получи? Това е... Аз ще ви отговоря. Значи, това е практика и на Гърция, това е практика и на Румъния, това е практика и на Унгария, това е практика и на Израел и много други държави, не ги изброявам. На Германия, точно така. В Украина имаме около половин милион българи. Това са предимно население, което живее по селата. Дали биха пожелали обаче? Така, голяма част от тях желаяха да дойдат и желаят да дойдат. Само, че идвайки в България, те се намираха на улицата и ги наричаха презвително руснаци, по всякакви други термини. Тези хора не можеха да се установят. Тези хора трябва да бъдат уземлени.
имаме държавен и общински поземлен фонд. 40% официална статистика, 40% от обработваемата земя на България не се работи. Това е население, което е предимно селско население, което е запазило, между другото, поради затворения характер на царска Русия и после на съветска Русия, запазило своя бит, традиция, ако щете дори консервативни български нрави. Тези хора са земеделци. Ако ние ги оземлиме, ако ние ги оставим в България, и държавата хора застане за това оземляване. И разбира се, като държавна политика, вече споменах държавите, които го правят. Тези хора не само ще се останат в България, те могат да възобновят и да възродят българското земеделие. Другата категория, българите, които по икономически причини 90-та година напуснаха България. И тук има опит. Аз съм го проучвал. Това е опита на Испания и опита на Португалия. Чрез икономически стимули. Ако тези хора, примерно българите в Чикаго или българите в Германия, или българите без значение в Австралия, ако щете, които желаят да инвестират средствата си в България, получават по-добър лихвен процент, отколкото биха могли да получат за парите си в съответната държава. Получават преференции, ако инвестират, да кажем, над 100 000 евро. Получават преференция над 2 или 3 години без да плащат данъци. По този начин привличаме и българите обратно, привличаме и капитала, който те са спечелили, за да бъде инвестиран в родината им. Така, има средства, логика, стига да има желание. Точно така. Има и модели, от които може да, както се казва, дори да се открадне, когато е в името на България. Няма нужда да измисляме топлата вода. Абсолютно, да. Да, господин Каракачанов разполага до края на диспута ни с 5 минути и половина. Затова с по 11 минути разполага другите двама участници, Николай Георгиев и Павел Чернев. Да започнем с господин Георгиев. Да го попитам така. Вие как оценявате, бюрократични ли са процедурите за придобиване на българско гражданство? Защото не е само това да искаме те да се върнат тези хора, а максимално да ги улесним. И трябва ли да има някакви облегчения за част от пожелалите, може би този тип етнически български общности да се върнат в България, при какви условия? Господин Каракачанов каза за оземляването, но вие мислите ли в друга посока или ще се съгласите с него? Това, което каза господин Каракачанов, има много здрав разум, здрава логика и това, че той го е предлагал многократно, а действащите политици, които са могли да вземат решение да го приведат в изпълнение, не са го направили, показва, говори само по себе си за тях и за тяхното отношение. Аз искам само да добавя, че е изключително важно, успоредно с тези мерки за стимулиране връщането на българите в България, да се предприемат и мерки, за да не се дава българско гражданство на хора, които искат да го използват само за това, че ние сме в Европейския съюз или евентуално ще влезем в Шенген. Второто нещо, което искам да насоча вниманието е, че по действащия закон цялата процедура и всички механизми за даване на българско гражданство са в ресора на Министерството на правосъдието. Там действа един съвет, в който президента може да има свой представител. Нашето мнение е, че президента има отношение към българското гражданство, има отношение към демографския проблем на страната, но той трябва да се дезангажира от тази дейност. Нашето мнение е, че президента може да има за изключителни права в отделни случаи, изключително важни, но отделни за заслуги, хора, например, да кажем. Може би за заслуги, може би по други, това е вече, но в изключителни случаи да дава българско гражданство, защото на практика се получава така, че стотици и хиляди хора получават българско гражданство с укази на президента. Той реално не може да участва в процеса на даването и реципрочно отнемането на българското гражданство. Но е в правомощията му, така. Той е в правомощията, но той няма механизма, няма административния капацитет и подписва, той или упълномощен от нас, подписва тези укази, бих казал, значи... Господин Чернев, да се освободи ли президентската институция от даването на българско гражданство? Моето мнение се отклонява. Аз считам, че президентската институция като една мажоритарна изборна все пак е носител на много пряк носител на много по-сериозен заряд на обществено мнение. И тъй като виждаме, че българското общество става все по-чувствително по темата за демографската катастрофа и за съхраняване на нацията. Последните дни събитията, които се развиват, доказват, че има едно събуждане на българската нация. То именно един мажоритарен носител на обществен заряд трябва да има административния капацитет, да влияе върху тези процеси. Даването на българско гражданство е един от основните политически инструменти да се подпомогне
това спешно кръвопреливане на нацията. Но да не е така чисто административно. Много силно е бюрократизирана процедурата и освен това обясненията на досегашните бюрократи, които изпълняват тази функция, че видите ли, има много люди, дето искат да вземат българско гражданство заради облаги. Това е да гориме дюшека заради бълхата. Може ли да се намеся и аз? Да. Господин Каракачанов. Българско гражданство трябва да получи всеки етнически българин, който живее извън пределите на България. Абсолютно. Не забравяйте, че голяма част от децата на нашите икономически иммигранти трудно получават българско гражданство, защото са раждани в други държави. Всеки българин от Македония, от западните покрайнини, от Украйна, от Молдова, казах, това са близо 3 милиона, трябва автоматично в рамките на 3-4 до 6 месеца да получава българско гражданство. Защото какво се получава сега? Без проучване, без... Разбира се, че си има проучване, но проучването трябва да е само от гледна точка на от гледна точка само на националната сигурност, за лица свързани с тероризъм, наркотрафик и престъпност. Това трябва да е проучването. Тези хора в момента чакат по 3-4 години. Налага се да дават рушвети. Като се почне от дипломатически мисии и се мине до чиновници тук в България. Стига се до 3 до 4 хиляди евро рушвет за българско гражданство. За това, че един българин иска да стане отново част от нашето общество и нашата нация. Това е унизително. В същото време, всякакви хора от третия свят, също спонсорства и дарения от третия свят, било то футболисти, било то всякакви хора, получават за половин година, за една година. Това е ненормално. Затова казах, и няма нищо страшно в това. Германия дава на всеки германец, който пристигаше от бившия Съветски съюз, германско гражданство автоматично. Румъния е раздала до момента приблизително 1 милион румънски паспорта на своите сънародници в Молдова. Унгария заяви, че всички унгарци етнически в Войводина, в Сърбия и в Трансилвания, в Румъния, автоматично имат право на унгарско гражданство, имат право да гласуват. Така че това е едно право, което не трябва да им го отделя. Каракачанов, знам, че темата ви провокира, изкушава, тя е вътре във вас. Аз мисля, че господин Чараш има по 30 секунди. Накрая със сигурност. Накрая си с мои минути, като допълна, че освен, че това е сериозна практика, отново искам да подчертая аргумента, че видите ли, орда международни престъпници, терористи и така нататък искат да вземат българско гражданство. Това е аргумент на бюрократа, това е аргумент на чиновник. Тези проверки, тези справки се стават след така, че тук седи сериозен специалист по тези въпроси и той, както виждам, потвърждава. Само бих добавил още нещо, извинявам се, господин Георгиев. Нещо друго бих добавил. Бих премахнал автоматично визите за етническите българи в Украйна и в Молдова. Тези хора, за да дойдат да си подадат документи за българско гражданство или да се запишат за студенти в България, чакат, плащат, за да получат българска виза. Това е проблема. Веднага, автоматично. Дори елементарно. Добре, господин Георгиев, доста време имате. 9 минути. Да, благодаря. Искам да изразя съгласието си с повечето от нещата, които бяха казани. Уважавам мнението на господин Черенов, но все пак твърда, че президентската институция има два избора. Или да изземе почти изцяло административните функции на Министерството на правосъдието на съответната дирекция, която извърши агенция тези неща, или да осигурява коректив и регулиращи функции чрез нормативната база, чрез мониторинг на тази нормативна база и чрез други действия, за да се премахнат административните пречки, за които вече стана на въпрос и към които мога да добавя допълнително информация. И само в някакви изключителни случаи президента със свой указ да публично, ясно, открито да дава или отнема българско гражданство, разбира се, събирайки съответната информация. Също е интересно. Говоря по принцип, нали, тъй като това върви в един общ. Искам само да кажа, само да довърша, извинявайте, напълно съм съгласен с това, че съществуват редица административни пречки, които са измислени от бюрократите и свързвайки го с това, което казах преди малко, не са съобразени с условията, при които се намират и живеят хора, имащи пълни права да получат българско гражданство. Има хора, които имат тези права, които живеят в държави, където няма консулски представители. Има хора, които живеят по начин, по който не могат да посочат някакъв постоянен адрес, примерно в България или на друго място, които трябва да пращат, да идват по няколко пъти в България, тъй като има по няколко трудно е да докажеш, че си българин на практика пред властите. Не е трудно. Има исторически или архивни. Господин Чернев иска да допълни по темата. Като чуете, че някой гражданин на Македония се казва Христо, Иван или Петър, е ясно, че е етнически българин. Ако се казва Хасан и Мимюн, ясно, че е албанец.
те и по Тук няма нужда да традиция. коментираме. Абсолютно. Да. Отново ще върна акцента върху бюрократичността. Продължавам да настоявам, че именно президентската институция, като съществуваща и работеща институция, финализирането на процедурата по получаване на българско гражданство е с указ на президента, който най-често го подписва вицето. Минава през канцеларията на вицето. Така е. Това разделение трябва да бъде решено. Не може да се отнема от прерогатива на президентската институция в финалния момент. Ами тогава да вземем този отдел, който е абсолютно пришит към Министерство на правосъдието и да го пренасочим към президентството. Те и функционално са много близо като сгради един до друг. Ако това стане, да. Да, аз за това настоявам. И по този начин ние ще имаме по-малко бюрокрация, по-малко бумащина и най-важното, пътя на един документ, имате представа, през 2 пресечки в София е няколко месеца. Бюрократични. А не трябва ли да имаме години. все пак, господин Чернев, претенции към качеството на тези хора, които ще дойдат? Откъде да сме сигурни, че просто едно такова автоматично кръвопреливане ще даде някакъв ефект и за пазар на труда, и за икономиката? Господин Каракачанов много хубаво го каза одеве. Това го правят и Унгария, и Румъния, пък не им са се случили страшни беди. Вижте, има и морал в цялата тази работа. Повечето от тези българи, които живеят извън пределите на България, са там заради неграмотната, некадърна и глупава българска държавна политика през последните 130 години. Те останаха под чужда власт, именно защото България... Точно така, след освобождението на България, грешките на българската политика доведоха от това, че тези българи живеят извън пределите на България. Те мряха и въставаха за обединение с България. Ние имаме моралния дълг към тези хора, които сме забравили десетилетия. Най-малкото, което е, когато те пожелаят и ако го желаят искрено да получат българско гражданство, да го получат. Очевидно присъстващите в студиото имат своята визия и за демографията, и за българското гражданство. Чухме доста конкретни предложения. Ако трябва да ги обобща, господин Каракачанов, всяко българско семейство с до 3 деца да взима автоматично социалните помощи за четвърто само и нагоре, само има завършено средно образование. Чухме и тезите за закона за защита на детето, който да е действащ, изразен от господин Павел Чернев от партия за хората от народа и господин Николай Георгиев, който пък предлага едни малко по-други ограничени като че ли функции на президента при даването на гражданството. Да пристъпим обаче към други 2 немаловажни теми. Опрощаване на задълженията. Това е проформа и част от социалната политика на държавата. Дали президента обаче трябва да е последната инстанция в претенцията на гражданите да искат опрощаване на държавни вземания, социалната справедливост, президентската институция ли трябва да е коректива на това? Отново. Аз бих опростил всички задължения на майките към НОИ, които в момента държавата им предявява. Не да подават молби една по една, а на всички, тъй като това е една категория млади майки, няма които са такива онеправдани. правомощия, се оказа президента. Поне действащата комисия разглежда всеки случай по-отделно. Аз казвам какво е моето мнение. Господин Георгиев. Моето мнение е, че опрощаването на несъбираемите държавни вземания е една, който стои във всяка европейска и цивилизована държава като възможност за някакво решаване на проблем, който е нерешим от даден индивид. Действащото в момента законодателство не е ясно. Доколкото ми е известно, има изготвен проектозакон за опрощаване на вземанията, който така и не е разгледан. Това е делегирано в правомощията на президента със съответната комисия, като не са ясни съвсем и публично ясни правилата, по които се взема това решение. Освен това... Публичност искате вие? Публичност, ясни критерии, ясни механизми, дори ако трябва и публикуване на стенограми или на решения и мотиви за решение и предложения на тази комисия и решение на този, който опрощава. Тук става въпрос дори не само за пари дадени за социална политика, но много граждани дължат данъци. Дължат данъци. Все пак в правовата държава би следвало
всеки, дължат който взима да... Тук всеки държавни фирми, към държавни фирми, Да. така че те са в по-друг статут. Ако някой пожелае, Една опростете топлофикация. ми сметката за ток, Да. опростете ми сметката за парно, давате ли си сметка за Ами дори ладината? кредитите, които Юриста са да попитаме в обирджийски от студиото. банките с Да. изключително високи лихви. Става въпрос за Въпреки, господин че те Черне. не Вие са- може би като юрист може да внесете малко повече светлина по тази тема. Все пак държавата трябва да си събере парите. В какви случаи би следвало президента да има тези правомощия и да опрости? Достатъчно ясни ли са критериите, по които това става в момента? Започвам да давам отговора си, тъй като силно се заинтересувах от тази част от дебата. Опрощаването на задължения, така наречената данъчна амнистия, данъчната помиловка, както си Да. наричаме ние ги наричаме тия действия на президентството помиловки. Има фискална помиловка и наказателна помиловка. Действията по помилване са действия, които съществуват във всяка правна система, откакто има правен регламент от времето на Вавилонския цар Хамурапи. Винаги в правосъдната система трябва да има една инстанция свише, нали, която се намира малко под Свети Георгий, която да е гаранция срещу съдебните грешки. Именно така е изградена институцията на помилването. След като всички съдебни инстанции са се произнесли, тогава има една последна възможност за преразглеждане на казуса. И тази инстанция е преди всичко като гаранция срещу съдебните грешки. Това е основен принцип на правото. По-добре 10 спасени виновни, отколкото един невинен, но осъден. И съдебни грешки в системата ни има и те са наистина не една и две. Институцията на помилването и финансовата, и наказателната е именно гаранция срещу тази грешка. Второто, което е, тази институция на помилването не се използва през ден и нямаме стотици Това хиляди обаче случаи. не противопоставя ли хората? Защото едни плащат коректно, макар и живеещи в мизерия, други решават, че няма да плащат, за да... Аз мога да ви дам тонове мотиви на съдилища, които са осъдили платци на топофикация и те сега са пред частните съдебни изпълнители, като пред долата на наказателния звод и се чуят откъде намерят парите, като цялата система на топофикация е тотално несправедлива. И хиляди българи са лишени от правото на честен процес, за да докажат правотата си. И именно тук трябва да има една корекция, която пак се връщаме на факта, че президентската институция е мажоритарна, пряко избрана институция. Президента и вице-президента са мажоритарно, пряко избрани от хората. Те са носители на заряд на политическа воля. Тоест, вие залагате на личността и отговорността, която тази личност носи Абсолютно. Абсолютно. през този избор. И все повече хората искат да гласуват за личности и да гласуват срещу поети отговорности. Аз искам да добавя, че... Господин Николай Георгиев. Искам да се върна към идеята си на създаване на законопроект за опростяване на вземанията, тъй като в този законопроект, към разглеждане, на законопроект и създаване на закон, тъй като в този закон могат да се регламентират не само правата на президента, а и права на други институции да опрощават вземания и не само несъбираеми държавни вземания, а и други вземания, примерно вземани от някои частни банки, държавата и да изпълнява погасителна роля към тях, каквато практика има в някои държави. Защото все пак държавата е една общност от хора, която трябва да си помага взаимно и когато едно семейство или един човек по независещи от него причини изпаднал в състояние, в което не може да се изплати, дали ще е към държавата или към някоя банка, която му е променила самоволно условията на кредита и лихвения процент, трябва да има държавата, включително и президента, като част от държавното устройство и не само включително, а най-вече той, възможност да раздаде една социална справедливост. Но това нещо, отново се връщам, трябва да става не по някакви неясни критерии, а трябва да бъде с ясни критерии, с ясни законови положения и с ясни правила, публично и открито. Аз ще се опитам да провокирам господин Каракачанов с един простичък въпрос. Ще го помоля за кратък отговор. Вие бихте опростили и вземанията на майките ромки, така ли? Аз казах на всички млади майки, които НОЙ
в момента тормози, начислява лихви. Във времето на демографската катастрофа ще го направя веднага. Всеки един друг случай, когато става въпрос за консумативни задължения и така нататък, ще бъде разглеждан по-отделно. Казвате ви... Нека да допълня. Да, господин Чернев. Допълня, че тези надбавки бяха изчислени, тези плащания бяха изчислени на базата на работната заплата на майката, докато тя е родила. И тук защо трябва да има деление? Ромки или не ромки? Това са работещи млади жени, които са станали майки. Добре. Това е? Да кажем, че в тази категория не попадат тези от ромски произход. Тези, които работят. Да. Нашата идея е да стимулираме грамотната раждаемост и раждаемостта в семействата, които се трудят и се грижат за децата си. Не трябва да ги делим тук. Абсолютно. Добре. Помилванията. Кога вице-президента трябва да помилва? Не оспорва ли по този начин върховенството на закона и не поставя ли под съмнение независимата съдебна власт? Тук влизаме в съдебната система и постоянните промени, може би и под натиск от Европа, от Брюксел. Господин Николай Георгиев. Както в много от нещата, за които вече говорихме, тук има една недобре уредена законова база и една неясна и непрозрачна процедура. Формално има комисия, която комисия разглежда молбите за помилване. Трябва ли да остане тази комисия така съществува? Момент само да кажа, значи тази комисия работи по едни собствени критерии, които не са публично известни. Решава случай по случай без да дава публично мотиви. Естествено има проблем с защита на данните. Вице-президентът решава, ако е упълномощен от президента, да удовлетвори или не решенията на комисиите. Издава указ, което е под въпрос дали той има право да издава указ или само президента. Под въпрос е дали този указ трябва да бъде преподписан, защото в един от членовете 102 мисля, че е казано кои укази могат да се издават без да бъдат предподписвани от други органи на изпълнителната власт и цялата процедура отново е в една неясна законова. Да, но има няколко случая, които аз дори мога да ви посоча поименно. Това са съдии с авторитет, които са издали осъдителни присъди справедливо, дори по общественото мнение и след това се е случило така, че тези хора са получили помилване или съкращаване на срока, който излежават в затвора. Знам за този това. разрез. Знам за това. Може би не всички случаи, но знам за част от тези случаи. И отново се връщам към това, че президента или вице-президента публично трябва да обясни мотивите си за помилване, особено на знакови случаи, за които вие намеквате. На второ място искам да отбележа, че има присъди, които се издават, разбира се, тежки осъдителни, без право на помилване. Тоест, съда има право в някакви екстремни случаи да вземе решение без право на помилване и тогава президента и съответно вице-президента не може да упражни това свое правомощие. Но отново се връщам. Неясни процедури, конституционно залегнали, при които, видно от записите в текста, президента ще подписва без да има възможност като административен капацитет указите за българско гражданство, изпълнителната власт ще решава този въпрос. От друга страна пък изпълнителната власт е дала на президента почти неограничени права за помилване и за опрощаване на някои Къде тогава да се вземания насочат функциите на президента, ако той олекоти тези свои правомощия в момента? Функциите на президента могат да се насочат към мониторинг върху въздействието на законите, които се приемат и искане на смяна на законите, така че да доведат до ефикасност, както по демографските въпроси, така и по... Аз не казвам, че президента трябва да бъде лишен от правото да помилва, но не смятам, че единствено президента е органа, който трябва да помилва. Горе-долу изравнихме времето, което ни оставя до края на дебата. Сега Павел Чернев за партия от народа. Има 6 минути и ми се иска той да сложи финал на помилванията и на съдебната система. Да, господин Каракачанов и после ще дадем думата. Добре. Аз бих ви казал следното нещо. Не можем да говорим за оспорване на върховенството на закона, поради проста причина, че най-висшия закон е Конституцията. Той гарантира правото на президента да помилва. Така че всички закони са след Конституцията. Въпросът е морален. Аз мога да ви кажа следното нещо. Да. Никога не бих помилвал хора, извършили престъпления срещу държавата, в това число и тези, които разграбиха последните 22 години,
Никога не бих помилвал хора, осъдени за предумишлено убийство. Никога не бих помилвал изнасилвачи на деца и убийци на деца и възрастни хора. Абсолютно никога. Господин Павел Чернев, очевидно има друга гледна точка, усещам. Не показаното от господин Каракачанов. Има случаи, които наистина не подлежат на помилване. Престъпленията по глава първа определено не подлежат на помилване. Но помилването е част от правната система. И то е част от всяка правна система. Тук съм съгласен с господин Георгиев, че трябва да има повече прозрачност в тези процедури. Напоследък се цитират няколко случая на помилване, включително един ромски лидер и последващата му криминална активност. Но първо, закон не се прави заради казуса. И второ, аз искам да ви кажа друг случай, в който дългогодишен съдия, уважаван магистрат, сам пред мен е признал и публично за своя съдебна грешка, която е довела до изпълнение на смъртно наказание през 80-те години. И той сочи това за най-голямата си лична драма. Значи има един казус, но има и друг. И именно институцията, правната институция на помилването е тази институция, но която... Но така че в публичното пространство влизат тези помилвания, които казвате ромски лидери и така нататък. Това не дискредитира ли тази функция на президента, питам? Може и да я дискредитира. Зависи от президента. Но зависи от президента, да. От личността на президента. И най-вече, наистина, тук критерия е прозрачността. Да, защото институцията трябва да остане. помилва или президента? Нали, защото преподписване и така... По конституция президента е отстъпил. Да, преотстъпва това предотстъпил това си правомощие на вице-президента. Да, вие ще го предотстъпите ли вие, господин Чернев? Очевидно, господин Георгиев бяга от тази функция. Аз лично не бих, както виждам и господин Каракачанов не би, но нека да допълна нещо. Нашата правна система е толкова разклатена от вмешателствата на Брюксел, на евробюрократката госпожа Чернота, която ампутира следствието, че ние от тук нататък изобщо не сме застраховани срещу въпиющи съдебни грешки. Именно затова институцията на помилването трябва да остане. Вие ще си я запазите като прерогатив, ако встъпите в функцията на президент, няма да я преотстъпите на вицето. Имаме сега време за наистина по минутка заключителни ваши думи. Това, с което искате да се обърнете към избирателите, към гражданите, да ги предупредите, да внимават, да бъдат активни. Господин Георгиев, заповядайте. Благодаря. Искам да се обърна към вашите слушатели с това, че трябва да сменим дневния ред на обществото и приоритетите да бъдат не магистралите, а въпроси от състоянието на икономиката, които водят и до решаване на проблемите с демографската криза, върховенството на закона, свързан също с възможностите за решаване на част от проблемите, за които говорихме, и че нашата позиция е, че президентската институция трябва да се освободи от част от несвойствените дейности, да има възможност да изпълнява само в крайни случаи подобни дейности, да се насочи към решаване на други проблеми, за да се премахнат тези формални функции на президента, които в момента се изпълняват по този начин, за да се осигурят равни права на всички български граждани, условия за предотвратяване на надвисналата или вече реализираната демографска катастрофа, се нуждаем от нови обществени отношения, чрез нова съвременна конституция и през 2012 с бюлетина 12, ако ние влезем в президентство, ще работим по този... Не само поправяне на конституцията, нова конституция. Господин Чернев, кажете вие вашите 30 заключителни секунди. България стана жертва на вмешателството на анонимните и неизбрани бюрократи от Брюксел. Именно президента, който е мажоритарен и е пряко избран от хората, е най-важната гаранция за това, че ние ще можем и ще правиме наша политика, независима от бюрократите на Брюксел. Да, и господин Каракачанов, много кратко, наистина. България няма нужда от президент, който ще има бавачка в Брюксел. България има нужда от президент, който ще бъде патриот, човек, който може да казва не, когато отвънка ни натискат да вземем неправилни решения. България има нужда от президент, който действително ще бъде реален главнокомандващ на българската армия, а няма да я разхожда само по паради на Гергьовден, защото ние в момента след 22 години реформа нямаме армия. България има нужда от президент не на последно място, от човек, който може да постави истинските проблеми. Трябва да сложим точка и финал. Ако гражданите искат такъв президент, могат да гласуват с бюлетина номер 17.
Бюлетина номер 17. Господин Чернев, вашата бюлетина на Номер 15. Номер 15. Това беше предизборния диспут, разширената тема по демографската политика и визията на кандидат-президентите и двойките, дошли и уважили Българското национално радио. До чуване. Предизборен диспут. Президентски избори 2011. Съгласно изборния кодекс, купуването и продаването на гласове е престъпление.